Точно така, и Александър Томаш е вече тук до нас. Господин Томаш, поздравих и Илян Илиев за двобоя, който се изигра, тъй като колкото повече такива двобои има в българския футбол, със сигурност той ще върви напред. Така че приемете моите поздравления за начина, по който се представи вашия отбор. Как видяхте вие този двобой? Благодаря ви. Мисля, че и двата отбора се постараха да се получи наистина матч между първия и втория във времето класиране. Докато не се намеси фактор, който не зависи нито от мене, нито от футболистите. Аз винаги съм казвал, че има фактори, субективни и обективни. С субективния фактор няма как да се преборим. Можем да се преборим, докато бяхме изчислено равенство, докато имахме нашите ситуации и нашия отбор се опитваше да играе футбол с нашите си грешки, с проблемите, които имаме, но мисля, че ние бяхме отбора, който се стараеше да играе повече футбол. Черноморе е отбор, който е доста добър отбор, с доста добър треньор. Но ние желаехме повече победата, докато бяхме с числено равенство. Може би трябваше да решим матча в началото на второто по време, но това вече е опит, това вече е класа. Но наистина се получи матч, който така, за неутралния зрител е доста добър, но за нас треньорите доста нерви. Не искам да коментирам, сега ще ми задавате въпроси за съдийство. Не ми е работа, но по този начин не помагам на футбол. Кои са главните претенции към главния рефер? Няма, не, как да, няма да коментирам, защото коментирам футболните неща. Доволен съм много от отбора си, как реагира. Имахме три много тежки мача с Лудогорие, с ЦСКА и сега с Черноморе. Мисля, че във всеки един матч ние се опитахме да играем под начина, по който винаги искаме да играем. Не променихме нищо. Да, не издържахме, може би, в някои ситуации в матча с ЦСКА, но всеки треньор сам за себе си знае как и избира начина, по който да играе. Аз съм горд с футболистите си. Тези три тежки мача ние се опитахме и на моменти седяхме много по-добре от опоненци. На моменти. Това показва, че имаме още много-много работа. След матча с ЦСКА казахте, че искате да видите по-смел отбор на Локомотив. Видяхме ли го в нещо? Абсолютно. Тук се играе трудно. Играл съм тук. Познавам, както казах последния път, старшия треньор Илян Илиев. Познавам Черноморе. Знам как се играе тук и това, което направихме ние, ми показва, че наистина имаме огромен потенциал. Но щом сега да почват някои неща, явно сме засегнали някъде нещо. Ще успее ли обаче Локомотив да се задържи в челото на таблицата? Аз вярвам, но това е много труден процес. Това не е лесно. Трябва много постоянство, трябва ротация. Само да ви кажа, че за следващия матч 5 човека са аут. 5 човека са аут. Няма да коментирам повече. Предстои обаче двобой за Купата на България. Ще се концентрирате ли и там Локомотив отново да стигне възможно най-далеч в този турнир? Във всеки един матч Локомотив ще се опитва да излиза, да се надиграва, да налага нашия стил и начин на игра. Мисля, че футболистите вече доста разбраха това, което искам. Ние се забавляваме на терена и днеска мога да им благодаря, че бяха с ей такива сърца. Това за мен беше важно. Благодаря, с успеха.